It's Алекс, добро утро! Хайде на закуска! Алекс, хайде да измием зъбите! Виж момчето и момичето. Да, Алекс мие зъбите. Мама изтърка и после Алекс и сам. Да, мама, подготвя закуската. Готово! Ето е закуската. Мама ги е наготвила на котлона. Да, камерата. Да. Браво. Алекс! Здравейте! Добро утро! Днес снимаме така желаната сутрешна рутина, буквално от месеци. Искам да снимам сутрешната ни рутина. Алекс беше сигурно на 7-8 месеца, когато исках да снимам такова видео, но все отлагам и днес е момента да го направим. Първото и най-важно нещо всяка сутрин за нас е закуската. Аз пия вода с лимон, правя закуската на Алекс през това време, правя нашата закуска, хапваме, пием кафе. Докато преди закуската ми беше бавния момент от деня, сега вече деня е започнал, Алекс е направил 100 000 неща, докато ние закусим. Времето днес е просто прекрасно, даже се налага да се крия от слънцето за камерата, защото иначе става супер светло. Сега последните месеци, откакто Алекс прие прахосмукачката и се чувства добре с нея, даже от може би януари насам, в момента в който чуе прахосмукачка или Dyson, той просто отива там на място и иска да чистим. Така че започнахме да чистим всеки ден и аз се чувствам много добре. 20 минутки някъде пускаме прахосмукачка. Да, но това са някакви книжки. И общо взето, докато Мартин е в банята и се туалира, ние с Алекс пускаме прахосмукачка. А днес пък като допълнение имаме да сменяме и чаршафи. Не пипай там! Бау-бау, да? Да, кучето. Кучето, бау-бау. Ето това искам много да го подредя, обаче не знам къде. Трябва да е място, на което Алекс не може да рови, но в същото време да е достъпно. Вътре има панадол, норофен, термометри, най-различни такива неща и мазила. Окей, махнахме прахоляка, за да не хвърчи. Не пипай прахосмукачката. За да не хвърчи, когато махам чаршафите. След това вече при слагането, ако има някакъв друг прах, ще го хванем допълнително. Ще го минем. Ако питате мен, направо си стана един неделен ресет заради тези допълнителни неща, които правим. Но да, общо заето всичко се случва двойно по-бавно, защото Алекс през това време, докато аз правя някакви неща, той прави още хаос. Защо ми изкара салфетките, мамо?
Това са на мама носните кърпички. Да, сложила си я там, ако нещо стане през нощта, да има носни кърпички. Искам да ви кажа, ако обмисляте копринени калъвки за възглавници, ви давам 100 000 гласа за. Просто е страхотно, чувството е много по-приятно. Имам чувство, че наистина влияе на кожата и косата ми по много добър начин. Нашите са от Zara Home и са вече на няколко години. И като цяло, чаршафите на Zara Home са невероятни. Къде е Алекс? Няма го! Алекс, къде си? Ехо! Ха! Фиу! Алекс, къде си? И ето го! Уау! Да, точно така. Не се пипа там. Камерата не се пипа. Не. О, не прав горе. Охо, много ми е топло. Айде да приключваме тук. Алекс трябва да яде закуска втора. Къде се скри Алекс? Алекс! Ето те! Междувременно в бързината слагам едни пачове за очи. Алекс ме е виждал до сега един път, не реагира кой знае колко. Надявам се и сега да е така. Да, мама си е сложила на очите нещо. Хоп! И ще хванем косичката е така. Да, мама има на очите тук. Да е свежо. Страх ли те е? Днес мама ще излизаме и мама иска да грима и да е хубав. И си прави маска. Искаш да го махне ли, мамо? Оставих камерата да се зареди малко. Междувременно Алекс яде втора закуска, междинна. След това оправих кухнята, почистих някои неща. Поиграхме си малко с една книжка, за да може да поседнем и да си починем. И сега сложих чаршаф в кошарата с надеждата, че Алекс ще започне отново да спи в кошарата, защото сега пак спи при нас. Ето го и обядът на Алекс. Трябваше да е орзо с спанак, домати и сметана, но всъщност е паста с тези неща, което не е особена разлика. Надявам се, че ме чувате. Напоследък топля само половината от порцията, защото не иска да яде големи количества наведнъж. Почти си изяде цялата порция Алекс от пастата. Ние трябваше много набързо да си изготвим, затова пропуснах снимането и отидох да го приспя, докато Мартин правеше обяда. Сега направих салата и сме готови да сядаме. Докато Алекс спи, аз набързо ще се оправя за излизането ни, а Мартин пък прави промивка на кафемашината, защото няма кога друг път. Този фондиотен, хора, е направо страхотен. Това е сияйната версия на All Hours от YSL и моят цвят е LN4. Исках докато се гримирам да ви разкажа няколко неща, защото последното, което знаете, е, че Алекс заспива чрез кърмене. Наистина така беше много дълго време, но сега от около месец вече на обед заспива сам, може да се каже. Не сам, но без кърмене. Ние сме в стаята при него, на леглото, гушкаме се и по този начин заспива. Започнахме като бяхме и двамата с Мартин. Сега вече няколко пъти успешно го приспивам и сама. Той свикна и се отпусна без ревове, без драми. Това ми беше много важно, да усетим момента, когато той самият е готов, а не да го насилваме и да го травмираме. Току-що осъзнах, че забравях да си сложа база, но ето тази от One Size е направо страхотна. Друга информация, която може би нямате, е, че Алекс вече е на една дрямка, освен ако не ме следвате в Instagram, защото там споделям тези апдейти. От видеото може би се разбра, защото заспа чак на обед, но всеки ден заспива в 13 часа. Днес заспа малко по-рано, защото сутринта незнайно защо се събуди по-рано, но обикновено се буди сутрин около 7:30-8, даже в повечето случаи 8. Днес се събуди 7:30 и заради това сега му се спеше по-раничко. Вечер лягаме, започваме да се приспиваме към
8 и той до 8:20 е заспал, като вечер заспива чрез кърмене. Все още не сме променили това и виждам, че все още има нужда, макар че ми се иска да премахнем и това, защото в момента е останало само това кърмене вечер за заспиване, както и през нощта за успокоение. Какво друго да ви разкажа? В миналото видео ви казах, че вече започна да си хапва с желание, така че нямаме вече тези драми, които имахме преди, в началото на захранването. И всъщност не само в началото, но до около 13 месеца си имахме драми с захранването. Сега вече яде с желание, макар и, както ви казах, сега, например, последните дни на обед не си изяжда цялата порция. Остава му по-малко от 1/4 и я изяжда след като се събуди от дрямката си. После хапва и нещо друго следобедно и вече вечерта за вечеря. Следобед и вечер е най-гладен. И понякога сутрин. Коректорите на Худа, въпреки че са с нова опаковка, пак малко изтичат. Но да ви кажа какво пропуснах да споделя като стъпки. Цветния коректор, както и нормалния коректор от Худа. Единият е в цвят Cherry Light, другият е в меренг 2.1N, а за контур използвах Westman Atelier в цвят Трюфел. И ето този руш на Dior, който е в цвят 012 Rosewood. Мисля, че вече ви разказвах за него, че ми харесва много. Интересното е, че няколко пъти вече ето тази част се вади и не иска да се сложи обратно. Това е механизма, който избутва ружа. Обаче толкова се ядосах втория път, че просто го ударих с всичка сила, го натиснах и той влезе и от тогава не съм имала проблем, но не го държа по този начин, защото залепва долната му част и тогава това се води, държа го легнал. Ако някой друг има такъв проблем, да знаете как да го решите. Пудрата, която ще си сложа е от One Size. Знаете, че вече имаме в България. Отново, ако ме следвате в Instagram, ще знаете тези новости. Не искам да слагам много пудра, защото не ми харесва да имам пудра по лицето, но ето тук в тази зона просто не мога да нямам. Коректора ми се събира много, а и ето тук лъщи доста, така че предпочитам да имам. Четката на Hourglass ми е страхотен любимец, обаче е много мръсна, така че сега ще трябва да намеря нещо друго, което да използвам на нейно място. Трябва ми нещо такова голямо. И ще използвам тази от колаборацията на Morphe и Ariel. Ще взема ето тази пудра, която застава много добре ето тук на лицето, защото е много фина. Достатъчно колкото да обере прекаленото сияние. И с тази четка от същата колекция взимаме ето тези два блестящи цвята и минаваме ето така, за да върнем обратно малко сияние. Напоследък не си слагам много сенки, но ето днес ще го направя. Искам да снимам и видео отделно, което да е само за грим. Ще видим кога ще е. Да ви споделя по-подробно за продуктите, които използвам и техниките също. Ако ви липсват тези видеа, качвам в TikTok, макар че сега съм ги поставила на пауза и там. Защото просто не съм в период, в който ми се гримира, честно казано, и се гримирам страшно бързо, когато трябва. Просто слагам малко фондютен, коректор и бронзър и край. Завърнах се към молива за вежди. Тези на Maybelline са ми много любими. Погледнах Алекс, че спи и се сетих, че не ви казах горе-долу колко време спи. Час и 40, час и 50. До сега само веднъж спа 2 часа и половина след обед. И то защото имах среща. Разбира се, трябва да провали плановете. Те усещат. Иначе през другото време не спи по толкова много, но така или иначе нощния сън е по-важен, така че аз предпочитам да спи повече нощем. И особено така като ляга вечер, доколкото знам, часовете преди 11-12 са важни за тях, за възстановяването им, за мозъчето им, така че се радвам, че той ляга по-рано, а и тогава за мен остава повече време. Стана много матов грима, затова ще взема ето този стик на Chanel, който е страхотен, хора. Multi-use стик. Цвета е Sculpting, има различни цветове, но на мен този много ми харесва. Напоследък използвам кафява спирала, тази от YSL Lash Clash, мисля, че името е направо невероятна. Червила ще си сложа направо после преди да излезем или след като вече сме навън. Зависи как протече. Но ще му взимам вечерята с нас, защото той 5:30 е умрял от глад. Всяка вечер иска да вечеря около 5:30. И между другото, ако не му дам, тогава изчакам. След това вече е прекалено гладен и поради някаква причина се ядосва и не иска да яде толкова голямо количество, колкото когато
му дам в 5:30. Така че взимам с мен едно меню на Хип за над годинка, което доста харесваме за моментите, когато няма детска кухня, защото неделя, например, няма и не винаги имам възможност да готвя. Или пък ако нещо не му харесва и не иска да го яде, директно мога да му предложа това и да си обядва стабилно. Ще си сложа и от този фиксиращ спрей. Ще закрия микрофона. Вау, доста интензивен спрей. Алекс се събуди, спа почти 2 часа. Днес, разбира се, имаме планове, така че искаше да поспи повече. Общо взето така ни протичат сутрините. Сега ще ви взема с нас направо и на следобедната разходка, но сега ще си доизяде тази паста, ако я иска. Искаш ли я, мам? Айде, добре. Сега ще си доизяде това. Взимам му и за вечеря едно нещо, което не искам да ви показвам точно в този момент, защото на обяд го видя и поиска да отворим, да хапна малко и от него. Не, да. Но иначе да, това са сутрините ни, общо взето докато се обърнем и е дошло време за обяд и за спането на Алекс. Хайде, мамо, да го прехвърлим тук в купичката това и да го стоплим. Алекс да си хапне и да излизаме, защото ни чакат. Беше ме страх да спи навън, защото сега като е с една дямка и тя, честно казано, ми е доста важна. И искам да спи малко повече, защото ако изляза в количката, се опасявам, че ще спи само 1 час и това категорично няма да е достатъчно, ще се преумори. Тук съм си оставила малко дрехи, но да, ще се преумори. Ще трябва да заспива рано и след това през нощта ще се буди много. Ще се срещам с моите приятелки Маринка и Лори и с дъщерята на Маринка, която е с 3 дни по-голяма от Алекс. Да, мамо, ето ги багерите. Хайде виж ти багерите, аз да кажа нещо. Ще ги посрещнем на мола и оттам отиваме в парка. Времето е направо разкошно, даже ми е топло така. Това е жилетка, или как да я нарека, от миналия влог, в който я купих от Зара. Беше поръчка. Между другото, интересното е, че още не са ми възстановили сумата и ходихме до Зара, да би трябвало да я възстановят в рамките на 14 дни. Не знам защо не беше възстановена за грешката. Ако сте гледали влога, ще знаете. Виж, мамо, багерите. А дънките, с които съм, са от Аркет и са ми много удобни. Искам деним на Аркет много отдавна. Да, мамо, виж багерите. Къде са багерите? Да, тук имаше ремонт на пътя. Построяха пътя по-точно и за това сега има багерчета. Много са удобни, много са меки, денима е страхотен и много ми харесва това, че не са прекалено дълги или прекалено широки. Така че са супер сега за пролетта. Пък обувките са от Манго. И финално очилата ги взех от разпродажбата на By Far. 40 евро. Доста добра находка според мен. По-различни и интересни са от това, което имам в колекцията си. Не тичай много, да, мам. Дай ръчичка. Алекс, виж къде са балоните, мам. Мотора, да. Чува се мотор. Алекс, какво прави? Къса листа. Страх ли те хвана? Пусни го. Пусни го, мам. Опа, готово. Не може да се откъсне, да, трябва да си много силен. Да, едно на Вал. Ще го подадеш на Вал. Даваш на Алекс. Даваш на Алекс. Я, Мия. Ти даваш Дай листата. на каката. Дай на кака Вал. Той ти дава на теб. Благодаря ти. Много си милича. Браво. Мерси. Пак на Мари. Благодаря. Много си мило. Какво, мама? Ето, виж, аз ще я дам на Маринка. Хап. Благодаря. Мерси, мамо. Подава се пръст. Ето я. Да. Ето те идват. Къде са балоните?
Айде откъсни едно и го хвърли. Браво! Не я удря силно, трябва да я ближиш. Вашите, това с какво е? Шампастък, шоколад френски шоколад и лавандула и шампастък. Супер. Много отдавна искам да снимам видео с въпроси и отговори. Буквално са месеци от миналата година още. И започваме. Ще отговоря на въпроси, свързани с Алекс, както и с мен самата, така че да е интересно за всички. Между другото, много често ме питате как ти се сгъсти косата толкова. Всъщност косата ми не се е сгъстила, но това, което се случи е да спре тя да се накъсва в краищата. Защото преди също ми беше гъста отгоре и плътна, но ето тук надолу, от тук надолу, горе-долу, започва да изтънява от накъсване и това се случваше от прекомерна употреба на преси и маши. Откакто Алекс се роди, първо, че нямам време, второ, нямам толкова голямо желание и съм постоянно с естествената си коса, така че тя не се накъсва вече отдолу и изглежда плътна отгоре до долу. Тя сега отново е за пострижка, но да, наистина има голяма разлика в косата ми и се дължи главно на това. Не съм сменяла много продуктите, които използвам по принцип, залагам на една и съща марка. Алекс! Други много често задавани въпроси са свързани с съня на Алекс. Я да видим тук дали може да сложим. Не. Най-често питате дали спи нощем, дали се буди и отговорът е да, буди се, като повечето кърмени бебета. Даже не знам дали има кърмено дете, което да не се буди нощем. Буди се понякога веднъж, понякога 2 пъти, 3 пъти, случвало се и по повече. Също очудващо има много въпроси дали мислим за ново жилище. И отговорът е, че може би в някакъв момент ще трябва да се изнесем от тук и да потърсим по-голямо жилище. Не знам дали ще продадем това или не, но със сигурност според мен ще трябва по-голямо. За сега все още се чувстваме комфортно тук и не ни е тясно, но ще трябва да помислим за в бъдеще какво точно да правим. Друг въпрос, на който искам да отговоря е кои са планираните дестинации за тази година. До сега не сме правили толкова голяма пауза от януарското пътуване, което беше през целия януари. Повече не сме пътували и ни предстои сега през юни, още в началото на юни. Отиваме на почивка, обаче ще бъде. Може би и през юли ще пътуваме, не знам, искаме се да направим и нещо по-авантюристично от просто почивка, но наистина имам нужда да отида някъде и да не мисля за готвене, за чистене. Алекс е обсебен от това да рови в чекмеджета. Всички чекмеджета отваря. Но да, освен почивката, душата ми иска и някакво по-авантюристично пътуване. Сега има много въпроси, които са свързани с мен. Какво обичаш да правиш, когато си сама? Това е много добър въпрос, защото аз обожавам времето си сама. И честно да ви кажа, много ми липсва. Аз по този начин се презареждам и съм го чела за себе си. Чела съм го по Human Design, за зодията ми, какво ли още не. Аз имам нужда от време сама. И сега това ми липсва най-много от времето преди да бъда майка, защото имаше и такива въпроси. Какво ти липсва преди майчинството? Липсва ми да мога да остана сама с мислите си или сама и да си правя каквото искам без никакви грижи и да знам, че примерно имам целия ден и така напред и да си правя, да си работя, да си гледам нещо, защото аз обичам да си легна и да си гледам нещо, да си хапвам. Пълен релакс, да не мисля за нищо, да си чета, да си рисувам. Харесва ми да си рисувам и на хартия, и на таблет. Обичам да гледам сериали, обичам да гледам YouTube, обичам да пазарувам, да гледам Pinterest. Такива неща са ми много приятни и сега ми липсва ми и също така да мога да седна и да си снимам по този начин, обаче без да се притеснявам, че той след 1 час ще се събуди. Как поддържаш фигурата си? Също е много често задаван въпрос и честно казано, аз все още не тренирам, не си падам много по тренирането. Знаете, че преди да забременея, посещавах пилатес в един период от време и ми харесваше, обаче пак имаше моменти, в които
беше на сила. Просто не съм човек, който обича да тренира. Признавам си го. Не искам да е така, но просто от малка съм такава. Не се и съобразявам толкова с яденето, което хапвам. Да, гледам да е горе-долу здравословно. Това ми е важно, но не броя калории и не се лишавам. Даже откакто забременях, добавих едно хранене. Знаете, че преди да забременея, може би някой от вас знае, че ние не вечеряхме и ни беше супер, между другото. Имахме по-късен обяд, добра закуска, по-късен обяд и след това не вечеряхме и беше много леко и приятно. Обаче като започнахме последното инвитро, решихме още по време на инвитрото да добавя още едно хранене, заради инжекциите, да не ми става лошо и такива неща. И после си остана по време на бременността и сега пък заради кърменето и продължаваме да си имаме вечеря. Не знам дали ще я махнем, но чувствам се добре така, като имаме сега вечеря, защото тя пък е доста рано. Тя идва към 6 часа и има време да обработим храната преди да легне. Така че това, че се върнах към старите си килограми е по-скоро ген и се дължи на това, че аз спазвах диета по време на бременността, защото имах гестационен диабет и трябваше да огранича въглехидратите, не ядях сладко. Това ми помогна да не кача много килограми. Така че аз като се върнахме от болницата, сигурно една седмица след това, вече бях на 2-3 кг отгоре на тези, които ми бяха преди забременяването. След това, без нищо да правя, те просто си се свалиха и също така вече тялото ми си възвърна, така прилича повече на тялото ми преди да започнем инвитрото. Сега се гледам 21 и дори 22, тялото ми е било доста добре, въпреки че вече правахме инвитро, но през 2023 вече се бяха натрупали доста опити и това беше оказало влияние на тялото ми. Аз го забелязах, бях качила килограми и тук някакси бях по-подута. Всичко тук вече си е възвърнало старите размери и явно оказва влияние. Чувстваш ли се преуморена? Честно казано, да. Сега, покрай празниците, мина период с доста работа. Имахме да снимаме много неща с много кратки срокове. Всички искаха да се случи всичко преди празниците. Да, бях уморена, защото поемах още повече работа, защото просто знам, че с Алекс, който мърда, не може да поема същия обем от работа. Но преди поне, колкото и да работя, знам, че когато приключа с работата, сядам на дивана и мога да правя каквото искам. Просто си почивам. А сега съм с Алекс по цял ден и вечерта, когато той заспи, вместо аз да си почивам, започвам да работя. Не се оплаквам, в никакъв случай, разбира се, не се оплаквам, но след цял ден с детето, в което то сега му предстои да проговаря и говорим всякакви как прави кравичката, кучето, бау. И вечерта, след целия този ден, аз трябва да седна и да пиша концепция за някое видео. Идва ми малко в повече. Да, понякога се чувствам преуморена, но в никакъв случай не се оплаквам, защото според мен работата е нещото, което ме държи. Защото ако остана само в това ежедневие в майчинството, мисля, че ще ми дойде в повече и така разнообразявам се чрез работата и малко си размърдвам мозъка. Колко дълго време сте с Мартин? Възхищавам ви се, много е красиво. С Мартин сме заедно от 2013 година, така че това е 13-та ни година заедно, септември месец. Какъв хранителен режим спазваш? Да заживеете извън София? Не планирам такова нещо, въобще да заживеем извън София, защото на Алекс му предстои градина, предстои му училище и ще бъде много сложно, ако заживеем някъде извън София. Ще гледаме да сме максимално близо до градината и училището, в които Алекс ще ходи, за да може да си улесним ежедневието. Защо ходите на почивки предимно в чужбина, а не в България? Защото започнах канала си през 2016 година с обиколки в България. Тези видеа ги няма, защото този канал беше изтрит, беше хакнат и аз ги качих в един друг канал. Има ги в YouTube, не ви препоръчвам да ги гледате, но ги няма в този моят си канал, защото бяха изтрити. Правиш ли някакви процедури? Имаш хубава фигура и прекрасна кожа, благодаря. Честно казано, когато правя някакви процедури на лицето, веднага акнето се завръща. Най-добре ми е кожата, когато нищо не правя и си се грижа сама вкъщи. Не знам защо е така. Искам да ходя и да си правя процедури, искам някакви подмладяващи неща, искам микронейдлинг. Има много процедури, които са ми интересни, обаче ме е страх, защото винаги се завръща акнето. Ще правите ли видеа с пътувания? Когато пътуваме, винаги снимам.
Сега е малко по-трудно да правим някакви по-авантюристични неща, макар че ми се иска. Просто държим много на режима на Алекс и това той да се чувства комфортно, да се чувства в безопасност, защото децата искат повторение на едно и също нещо, искат рутина и когато тя се наруши, те стават неспокойни. Та за нас е много важно той да расте в спокойствие, така че за това в момента избираме такива места и по този начин правим ваканциите си, че да може той да е добре. Мисля си, че си вдъхновение за всички майки в момента. Продължавай се така. Благодаря. Благодаря наистина много. Добре, мисля, че това може да се нарече край на това видео. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!